Това е втори епизод от поредицата, че се сега 3-3 нещо. И ние сме се запътили за квартал Бриз. Нашата идея на минаването от генералите до квартал Бриз и минаването през гората, ще стигнем до един паметник, е да симулираме един малък преход, да се подготвим на студено време най-вече. Тук не е много студено, пак е сравнително топло. И да можем вечерта се подготвим добре вече, когато стане време за Ботев, което е много скоро, декември месец. На 3 тръгвам, на 4 съм в Карлово, от Карлово по-дългия път ще продължим. Вечерта тръгваме към 4 часа от Карлово, отиваме до Хижа Рай, от Хижа Рай вече на върха. Правим една малка почивка. Имаме още един месец подготовка, която е много важна според мене. Също така ще съчетаваме и тренировки за алпинизъм. Ще покажа клипове и за тях. Тая подготовка е да не можем да направим веднага поне 5 секунди на върха, на 2000 колко метра на морска височина. И също така да продължим и на другите върхове. Първият, както знаете, е връх Ботев, втория е Вихрен и третия е вече Мусала. Подредил съм ги така, че да стигнем до най-високия връх и вече тогава да се борим за 4000-ник. Започваме да вървим. Така, заради локви и као не можах да тренирам там, където исках. Важното, че стигнах до там. Не съм го снимал, защото искам да се закрепя достатъчно, че да си го кача. Не искам да е на 20 минути. Вече съм към началото на Бриз. Връщаме се. Ще минем пак първи бензиностанция. Вече виждам всичко. Всичко мина много добре, бих казал. Болят ме краката, което е нормално заради чантата. Другата тренировка ще е по-стръмна. Вътре в залата ще снимам как тренирам, какво правя. Трета тренировка вече е през почивните дни. Тогава ще пътувам към по-скални места, за да тренирам през деня. Затова спирам за сега, чувам си малко, отивам до най-близките лостове, тренирам час. Ще го покажа това в клипа и след това се прибирам да лягам да спа, защото трябва пак да ставам. Някакво равномерно време. 12:01. Доколко ще мога да спа, не знам. Затова до след малко. Вече сме от нас желаното място за тренировка, която ще участвате. Да оставям раницата. Краката ми също достатъчно добре съм ги разтъпчил. Сега е време малко да загреем. 10 минути. Много добре китки. Това много ще ни помогне по страните пътеки, ако загреем много добре. Най-вече ако стигнем по-планини. За сега тялото се изморява по-бързо.
Ама вече свикнали, един път ще замрявам много по-бавно. Наистина супер важна подготовката. Най-вече на предната везна. Подготовката е супер важна. По принцип, докато мога, ще правя предната везна с чорапи. Вече като започна по-базовите тренировки, които са от утре, ще започна да я правя вече с маратонки, защото така или иначе аз няма как да сваля маратонките и да тръгна да правя предна везна на върха, най-вече на 2000-3000 на морска височина. Не мога да си махна маратонките. Честно казано, от бели чорапи станаха сравнително черни. Ама това вече е друг въпрос. На първо място, защото по принцип де-факто съм с две успорицки. На първо място, които са такива, трябва да тренираме издръжливост за планча, издръжливост за предната везна. Нека започнем с 5 секунди. Така. 2, 3, 4, 5. 5 секунди за везна. 1, 2, 3, 4, 5. Отново. 1, 2, 3, 4, 5. Едно, две, три, 4, 5. Това нещо се тренира постоянно. Ще направя поне 6 серии. Като на първо място сега гледаме повече да изтласкаме напред. 1, 2, 3, 4, 5. Сега е малко по-трудно, защото съм вървал. Сега съм се замръл. Едно, 2, 3, 4, 5. Разтягаме малко раменете, защото де-факто те са едни от най-важните ни. Сега започваме 2 серии по 5 секунди с един крак. 1, 2, 3, 4, 5. Усеща се обаче. Започваме 2 секунди планч с един крак. 1. То даже не мога да го направя. 1, 2. Добре, този път се получи до някаква степен. Така. Започваме 2 серии.
на лице. Лице с широк обхват, лице с по-втеснен. Нека започнем с широк. Няма смисъл да се натоварваме. 10 са достатъчно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Почиваме си 3 секунди. Започваме обикновено. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Започваме 10 клека. От тук ще спра. Ще направя упражненията без да ги качвам. За по-голяма ефективност. И вече до другия клип. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Постепенно до този месец ще ги увеличаваме и много се радвам, че бяхте с мене. Нека се готвим за трети епизод. Благодаря. За някой е добро утро, за мен е лека вечер.